следващите минути ще ви срещнем с едно момиче, което демонстрира невероятна сила и характер. Ия Монова спечели сребърен медал от световното първенство по карате Кьокушин за подрастващи в края на миналата година. Какво може да накара едно момиче да тренира и да се състезава в един твърд спорт като каратето и какви цели си поставя 17-годишната Ия през новата 2014 година, вижте в интервюто и с Владимир Андонов. Ия, ти спечели сребърен медал сега на световното първенство, което се проведе на края на миналата година във Варна. Може ли да ни разкажеш малко повече за представянето си на това първенство и как стигна до медала? За мен това беше голяма стъпка нагоре, но определено имам още много да работя, тъй като тук може би повече психически не можах да издържа, имах срив, много се притеснявах. За мен това е първо състезание на такова ниво и наистина много се притеснявах. Иначе преди това работих много усърдно и определено показах голям успех. Разкажи ни, какво ти помогна да стигнеш до медала? Кои са най-силните ти качества, които показа на това световно първенство? Първо започнах с много упорит труд. Не съм спирала, всеки ден тренирах. Много ми помогнаха треньорите. Показаха ми много нови неща, винаги бяха до мен. А също така другите трениращи от залата, те също бяха винаги до мен. Даже на състезанието дойдоха да помагат. Много, много ми помогнаха, защото на мен ми трябваше точно трябваше ми да усетя, че някой вярва в мен, защото аз на моменти не мога да вярвам в себе си. Не съм толкова сигурна. Точно за това и ми изиграва понякога лоша игра, шега. Може би затова и не успях да стигна до края. Може да ни разкажеш малко повече за самите битки, които изигра там? Играх първа среща с българска състезателка, след това играх с японска състезателка и накрая с руска. И трите школи са много силни. Бяха оспорвани срещите. Определено беше ми трудно, но знаех, че не трябва да се предавам, защото съм положила много труд и не е сега момента да се откажа. Лично според теб, къде загуби ти финалната среща? Къде откриваш грешките си? Може би още преди да изляза на татамито, защото много се притесних. Много. Някак си не излязох толкова уверена, не излязох спокойна. На другите срещи бях много по-уверена, по-спокойна. Беше съвсем различно. Може да ни разкажеш какви други постижения имаш в 2013 година? Някое по-значимо за теб постижение? Станах първа на национално състезание в Търново, в Велико Търново. А след това играх в Габрово, но играх в абсолютната категория и там станах втора. Но пак си беше постижение за мен. Имах развитие вече. Го усещах, да. 2013 година отмина. Как я определяш ти като представяне? Ами успешна, да, защото сама виждам в себе си развитието, а за мен това е много важно и определено много съм дръпнала напред. И продължавам да се боря и ще се боря за върха. Какво ще си пожелаеш да постигнеш през 2014, това, което не си успяла, не само в състезанията, но и в тренировъчния цикъл? Много искам да продължа да възпитавам духа в себе си. Имам много малко опит като състезател, така че определено ми трябва още много опит. Трябват ми и много тренировки. И най-важното е, трябва да продължавам да работя със себе си и с притеснението. Това ми е най-големия проблем. Някакви цели поставила ли си за тази година? Ще вървя напред, това е само нагоре и много тренировки, труд. Няма да спирам. Какво може да накара едно момиче да се запише да тренира карате?
Много спортове смених, но тук открих нещо съвсем различно. Не беше само физическата подготовка, тук е и има психическо развитие, духовно развитие. Усеща се духа в залата, обстановката е различна, хората, има уважение, съвсем други взаимоотношения има. Всичко това много ме грабна и реших, че това ще е моят спорт. И постепенно стана част от моя живот. Всеки ден не мога без тренировка. Не ми пречи и на отделния живот. И на училище не ми пречи. Човек, когато умее да си разпредели времето за всичко, няма никакви проблеми. От толкова много карате, остава ли ти време за забавления? Да, имам време за всичко, както казах. Разпределям си времето за всички, за всичко. От колко време тренираш карате и какво си получила, какво смяташ, че ти е дало то до сега? Тренирам карате от 5 години и определено съм станала по-друг човек. Преди бях много по-притеснителна, по-стеснителна. Сега съм станала повече, разговарям с хората, по-открита съм. Тук обстановката ме промени, хората много, много по-положителни емоции. Всичко това много помага на човека. Добре, отнема ли ти нещо каратето? Не мисля. Не, то само ми дава. Въпросът е желанието и няма какво да отнема. Човек, когато иска нещо, то не пречи. Срещаш ли трудности някъде? В един твърд спорт, особено кьокушин? Трудности винаги има. Но когато човек знае какво иска и иска да го постигне на всяка цена, винаги ги преодолява. Не се отказва и не са проблем. А страх имаше ли поне в началото? Да, страх имаше. Преди много ме беше страх. Аз даже не съм си помисляла за състезания. Нямах на идея какво е това състезание. И първия път доста си ме беше страх. И сега понякога още го изпитвам, но не знам точно какво е страх. При мен не е толкова страх от противника или повече ме е страх от, не знам, и аз не знам. Притеснение някакво изпитвам, не знам. А страх от ударите, от болката, тя е неименуема в този вид карате? Не знам, не ме е страх толкова. Може би свикнала съм в залата, знам, че за това съм отишла и просто не се притеснявам от това. Да ни кажеш с няколко думи какво е за теб каратето? Каратето си остава за цял живот. То е начин на живот, високо духовно развитие и помага на човека да погледне по друг начин и да се развива за напред и да има цели, да знае как да ги постига и да не се отказва.